Време за техниката да се запишат всички. Чичо Манчев време казва. Втора диска за Спартак Варна, Емо Данчев като топка и... Велик си Емо! Велик си Емо! Голям! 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 На името дано да запади и координативно. Много важен. Да, бе, да. Спасява вратаря. Да, 3-4. Вратар срещу вратар. Вратар срещу вратар. Никой е нещо разочарован. Дори искаше да тръгва. Виждаме напускам тоталци. Гол! Иванов ще изпълнява за Митоклип. Да.